Валентина Седевчева работи като преподавател в Филозофски факултет в Ниш, където преподава български език. Работи с ученици и забрали да изучават български език. Валентина, добре дошли! Благодаря ви, добре заварили. Много ми е приятно, че ме поканихте и ще говорим днес за литература и за още много други неща, свързани с литературата. Как се роди любовта ви към литературата и езика? Предполагам, както при повечето хора, още от детството с приказките. Приказките за принцове, за принцеси, за вещици, за феи. Това са онези западноевропейски приказки на Андерсен, на Шарл Перо, но и българските фолклорни приказки за Иванчо и Марийка, за Неродена мома, за Тримата брати и Златната ябълка. Но истината е, че една приказка влезе много дълбоко в моето сърце и това беше приказката на Асен Разцветников "Работливите стопани". С много приятен хумор написана приказка, в мерена реч, с рими. И толкова много ми харесваше, че я четях непрекъснато и я научих наизуст. И така, до ден днешен си я знам. Започнах да я рецитирам, не разказвам, защото всъщност аз я знаех наизуст и на своите деца. Но, за съжаление, те не бяха така очаровани от тази приказка, както аз някога. И тогава си дадох сметка колко бързо, колко динамично се сменя времето, но и нашите ценности. Ето, тези деца ги възпитавам аз със своите ценности, но въпреки това и средата, обществото също много силно влияе и няма как да се повтаря и да се репродуцира това, което е било при родителите върху децата. Понякога за съжаление, а понякога за щастие. И днес знаете ли го наизуст? Знам я наизуст и днес помня я. Добре, а кои са вашите литературни модели за подражание? Имам литературни модели, но не бих казала, че подражавам. Трудно е да се подражава на автори или на герои. Всеки следва своя път, в зависимост от своя характер, своите интереси, онова, което му е предначертано. Но имам любими автори от българската литература. Един от тях е Вера Мутафчиева. Един много дълбок автор, който е историк по образование и която пише исторически романи, но в тях преплита много силно, в много близка симбиоза са историята, документалистиката и фикцията, литературното. Има много красив език, много богат на изразни средства и е истинско удоволствие да четеш Вера Мутафчиева. И заради историите, разказани в нейните романи, заради сюжета, който тя развива, героите, които рисува и заради езика. Един много богат, наситен на художествени средства език. А обичате ли исторически романи? Обичам, да. Именно за това харесва ми Вера Мутафчиева. Добре. И може ли още нещо да вмъкна тук във връзка с Вера Мутафчиева? Миналата година излезе неин превод и го издаде Лагуна. Така че на романа случая Джем, Султан, на сръбски е случай Джем Султана и може да се намери в книжарниците на Лагуна, така че онези от читателите, които не са навлезли дълбоко в български език, а го знаят само на едно повърхностно, битово, разговорно ниво, за тях е трудно да четат на български художествени текстове. Но пък ето, има го вече този хубав роман и преведен на сръбски, така че заповядайте, читатели,
към книжарниците, можете да намерите този роман и наистина да му се насладите. Може да бъде и това един много хубав подарък за Коледа, за Нова година. Да, ето. Това е нещо ново и хубаво. С хубаво събитие литературно. Излизането на романа на Вера Мутафчиева. Добре, и осем Вера, кой български писатели препоръчвате? Какво още мога да препоръчам? Ето, обръщайки се към класиката, защото Вера Мутафчиева е човек от класическата българска литература. Вече споменах и моя любим детски автор Асен Разцветников. Не видях от собствен опит, че не е толкова популярен сред нашите деца, но въпреки това той също има много хубав език. И може да се чете, лесно се чете, а това също е важно, когато говорим за езика от другата страна на границата, за езика на българското общество, което не живее в България. Така че това е едно четиво, което препоръчвам и за малки, и за големи, които могат да си упражняват езика чрез текстовете на Асен Разцветников. Друго, какво бих препоръчала? Михаил Вешин, Алек Попов. Ето, това е една литература, която забавлява, която отразява българската народопсихология и едновременно с това забавлява, защото има много хумор, понякога даже и сарказъм в нея. Но е много приятно за четене. Тези автори също са преведени и на сръбски. Изобщо напоследък българска литература доста се превежда на сръбски, за щастие. Така че, пак казвам, онези, които не владеят на ниво четене на художествени текстове български език, могат и чрез преводите да се запознаят, а имаме много добри преводачи от български на сръбски и нищо няма да загубят, ако четат в превод българските автори, защото преводачите са успели много добре да предадат и особеностите на езика, и особеностите на повествованието, и изобщо да направят една достойна репродукция на оригинала. И трябва да спомена поне няколко от тези преводачи, като Елизабета Георгиев, която знам, че ви е гостувала наскоро тук, която е и автор, и писател, и поет, но и преводач. И всичко това в едно събира тя, което е прекрасно. Ясмина Йованович, един преподавател по българска литература от Белградския университет, която също много интензивно превежда българска литература на сръбски. Мария Йоанна Стоядинович, също един активен преводач на българска литература. Има, ето, сега да не пропусна някого, има, разбира се, още доста. Мила Васов. Също не мога да пропусна като преводач, и то много добър преводач на българска литература. Покойният вече, за съжаление, Велимир Костов. Ако срещнете техни преводи, четете ги без да се замисляте, че можете да изгубите нещо от оригинала. Няма, защото те са, както вече казах, достойно копие на българските текстове. Добре. И така, искам и се, ето, сега да споделя и това, че интервюто, което прави, нашата среща, някак си е знакова, защото се случва в седмицата, когато в София тече панаира на книгата и едновременно с това Международния литературен фестивал. И сякаш, ето, леко се пренасяме от онези оживени литературни събития, ето тук, от другата страна на границата, в Ниш, говорейки отново за литература, за българските книги и за български език, разбира се, какво може да четат, на какво да обърнат внимание.
на българските представители тук зад граница.